Кои са монасите, монахините и какво са ордените? Да бъдеш християнин означава да следваш Христос. Призван към това е всеки човек – учител, буклукчия или дори борсов посредник. Някои решават да посветят живота си на Исус още по-радикално. Следват трите евангелски съвета. Бедност, чистота и послушание. Заради небесното царство те се отказват от имането си, взаимоотношенията си, дори от самите себе си. Този начин на живот в църквата се нарича богопосветен живот. Основите на богопосветения живот могат да се намерят в Евангелието, но през 3 век след Христа се развило в църквата движение, наричано монашеско. По това време все повече хора започнали да ходят в египетската пустиня в търсене на осамотение и молитва, отдавайки живота си на Бог. Тези хора били наричани монаси. Думата монах произлиза от гръцкия термин монос, който означава сам, един. Монасите живели в уединение. Жените, живеещи по този начин, били монахини. След известно време някои монаси започнали да правят общност. Споделяли помежду си различни задължения и се подкрепяли взаимно в старанието напълно да отдадат живота си на Бог. Известно време по-късно, вече не в Египет, а на Запад, започнали да се появяват все повече общности и манастири. Някои от тях останали верни на своя първичен идеал да се отдават преди всичко на молитва. Тези общности наричаме съзерцателни. Други общности избрали определени правила за живеене, базирайки се на конкретни задачи. Някои били отдадени на мисията за проповядване на Словото и разпространение на вярата. Други помагали на най-бедните, грижили се за болните, а също и осигурявали на хората достъп до образование. През вековете монашеските общности и ордените съставлявали един вид център на знанието, образованието, изкуството и културата. Нещо повече, съхранили и пътищата на медицината, както и основното знание за земеделието. Затова западната цивилизация не би била това, което е днес, ако не са били манастирите и ордените.